студио, каза, че каквото стане това, той ще даде 100% от себе си. Преди това също не желаеше кой знае колко да коментира. Изключително сдържан. И възпитан е нашия национал. Продължава си все така по-етапно да печели своите срещи без да има големи претенции. Тренира здраво. Залата е Диана Бат. Това, което видя лично в очите си. Последен поздрав с господин Поп Толев и е време за екшен. Сачин може да се използва това движение някакво напред от Ясен Радев. Повлича се малко по-дълго в своите атаки Сачин. Вчера също правеше впечатление. В същото време обаче... О, удар в тила. В същото време обаче голяма част от хората вчера на последната битка на Сачин се надяваха той да не... да не продължи напред. Т.е. виждаха в него сериозен потенциал срещу евентуално излизане на наш боец. Така и се случи. Нашия боксер, който е в момента срещу него, и аз се радвам, обаче се справи повече от убедително, заслужавайки позицията си тук в този двубой. Подкрепа. Каза вчера Ясен Радев, че тези скандирания му помагат много в тежките моменти. И лява куша в лицето на Сачин. Така приключва първия рунд. 4-1 съдийски гласа в полза на Ясен Радев. Реферът от Ирландия дал първата част на Сачин. Доста експресивен в обясненията си. Прави на нашите треньори, че не са просто тези специалисти, които влизат в залата с костюм, казват какво и как трябва да стане и излизат напротив. Тренират заедно с тях, загряват заедно с тях въртият обиколки на ринговата Диана Бат. И след това се грижат за подготовката на всеки един от нашите боксьори.
за което заслужават поздравления. Лошо стъпа тук ясен с левия крак и това събаряне на съперника. Коляното му срещна много неприятно поле, но няма се, че няма някакво нараняване. Висна тук за част от секундата. Опитва се да свали малко по-надолу към себе си. Ясен Радев своя опонент с попаденията в тялото, които прави. О, какво попадение с дясната ръка за Ясен Радев. Сериозно разклатен беше Сичин. Още едно дясно круше след това за Радев. Приклещиха се тук двамата, не стръхнах, просто и двамата вкараха по един удар в тила. Просто при тази размяна нямаше как с пълна амплитуда работиха и двамата. Лява куше в главата на Сичин. Сичин кара Ясен Радев да върти на негово дясно, т.е. към силната му лява ръка. Няколко пъти вече почти го принуждава да го направи. Сякаш по-продължително ще трябва да направи Ясен Радев, ако иска да остави съдиите с максимално добро впечатление за своята изява. Трябва да кажем солиден рунд за Ясен. Да, точно така, още веднъж същите съдии взимат същите решения. 4-1 съдийски гласа в полза на Ясен Радев. А току-що ни информираха, че следващата среща на ринг А между Хавиер Ибанес и Чивчи Батухан няма да се състои. Имаме локовър там. Така че, доколкото разбираме, Хавиер Ибанес продължава автоматично следващата фаза, което означава, че се надяваме да се включим след срещата на Ясен директно за тази на Радослав Росенов на ринка. Десетина секунди и последни от паузата. Стискаме палци за Ясен Радев. Не пожела да отпие от водата. Трети последен рунд, начало сега. Проба комбинация 1-2, Ясен Радев, след това вкарва и лява круше. Прибра ръцете си Чин. Със сигурност е усетил последното ляво круше. Опитва се да го засече Ясен в момента, в който Сичин отива надолу, но получи ляво, ляв прав сега в случая. Може би има нараняване по лицето на Сичин. Да, виждаме кръв около дясното око на Сичин. Според медицинското лице всичко е наред. Не така обаче смятат от щаба на Сичин. Отхвърлят бялата кърпа. Видяха те какво е нараняването и просто прецениха, че няма смисъл да рискуват своя състезател. Вдигна победоносно ръце Ясен Радев.
Ето, че дясната му ръка се си отключи на работа. Ясен Радев е на финал. Ясен Радев продължава напред в категория до 54 кг.